Les animaux du zoo de Sofia se rafraîchissent avec des glaces. La friandise de cet ours brun est un gros glaçon contenant des fruits de saison congelés et de la viande. Son gardien cache la glace dans un endroit différent à chaque fois. En plus du jeu, ce dispositif est une tentative d'imiter le comportement des animaux dans leur habitat. Това е така нареченото средово обогатяване, което предполага занимаването на животните, всъщност те да не стоят в плен, нали, и да скучаят, а да им се предоставят методи, начини за раздвижване, за търсене на храна и просто за разнообразие. Да имитираме максимално тяхното поведение в дивата природа. Si les éléphants indiens préfèrent, eux, prendre une douche pour se rafraîchir en été, ces singes sont eux aussi consommateurs de glace. Главно правим сладолед, специален сладолед с вода и малини, ягоди, които ги замразяваме, които не много обичат да се играят, да го чопат, да се ближат, точно като хора. Les animaux du zoo de Sofia ont appris à s'adapter aux saisons. Приматите, гигантите, част от тревопасните понасят джеги. Мога да кажа, че като цяло нашите животни са адаптирани към нашите климатични условия и общо взето се справят добре с температурите, както през зимата, така и през лятото. Как ги адаптирате към различните сезони, към различните температури? Ами просто престоя им тук оказва влияние и техните системи и морфология ги правят така, че да се справят с жегите и с студовете. Ce sont plus de 2500 animaux qui sont aujourd'hui abrités par le zoo de Sofia.